И коста хора са ще показвам как се бия с... what the fuck? Ще показвам как бия на... Те са много добър. Не съм чак най-добрия да има много по-силен от мен. И ние изгубихме войната. На мен ме пускаше занятия. О, имам! Валя, виж кой имам. И се премахна, защото е много готина чиквача. Да, по 75 000. Тя... Каква готина чиква. И това от хелоуинския мод ще го от хелоуинския мод, много е добър хелоуинския мод. И аз смятам така. Да, от хелоуински неща, които са ги върготни. Ето я вижте колко ще ми даде. Маги. И това. Тези пък са нормални. Нищо те са. Аз мисля за Air Defense в втори левел. Мога кой да се направим голям лево хора? Ще го мисля за после. Ще ми трябва малко. Смисъл, ако искате влезте в много и да ми донействате най-силния ще го направя да ми е приятел. Еми ги моите приятели и до най-силния му приятел. Bomb Tower е най-новия дефенс, който може да се дефенде. Не. Показвам как съм нападал. Тази битка, атака много ми хареса. Нападах е да малко пуснах си там моите занти донейта. После пуснах си моите, когато там. Бомбарите разбиха стената, останаха два. Двата отидоха по този път и натам да разбиха канал. Тогава моите джамп на трети лево, които ми бяха дали, не ги намери, защото май бяха умрели. Но имам много джамп, 7 джампа нападам, което е добре. И тези джайанти, батко ми беше делетнал.
друго нямаше да стане. И аз го взех, аз си казвах, така да не го взех по-член, ама го взех. То така стана. После го взех и спечелих 3 звезди. Да си отворя клан Кастъла. Той нещо. Едно от тези да се отворя. И мисля това да е от целият епизод. Той е 5 минути нещо. Ще стане 6. Ще ви дам 6. Както виждате, събирам за трета майсторска къщата. Как? Батко ми има вече трета майсторска. Както виждате, аз съм силвър и съм бронза най-слабия. И той е най-силен. И аз имам 67. То друго няма как да стане да е. И мисля това да е от целият епизод. И това ще бъде. Казвайте в коментарите, искате ли още да снимам на Clash of Clans. И това е от мен. Ачо. Чакай. Ачо. Чакай, спря го на пауза. Чао! Чао, хора! Аз бях Редфлаш, той се всичко от мен на тази предица. Ще има и 30 епизод, той ще бъде утре или днеска. И